Имаш ли манджа? Има. Имат си специално. Да, и сега бабче си бе. И така служда. Ей така. Успоредно. Да, знам, че... Они сега влияе малко вода. Говори. Всичката излезе. Всичката. И тук реално даже пак някой ги сменям. Слушайте ви брончици си. Аз ходя, кога има промоция, кога са намалени. Ами в билата. За вас е друг. Чакай.